Здравейте, приятели! Времето навън захладня и най-накрая мога да ви покажа как да си приготвите пушени сирена. Аз съм си взел няколко различни вида, които съм сигурен, че ще се получат чудесно. Сирената, които ще опуша днес, са моцарела, хаварти с копър, коби джак, чипотле гауда, остър чедър, пепър джак, гауда, която ще обеля, и любимото ми сирене чедър с хрян. Сирената ще опуша студено, като използвам моят контейнер. Желателно е при опушването да използвате дървесина от сладките плодови дръвчета, като ябълка, череша, клен или дъб. Аз ще използвам в случая дървени пелети с аромат на ябълка и дъб, но вие може да използвате дървени стърготини. Ще отворя двата клапана отстрани на половина, за да може въздушният поток да стане по-силен и така ще премине повече пушек през сирената. А горният клапан ще отворя на максимум. 30 минути след като започнах опушването, дойдох да видя термометъра и да ви покажа, че температурата не се е повишила. Между 2 и 4 часа са достатъчни, за да се опушат сирена с такава дебелина. На втория час ще обърна сирената, за да може да се опушат по-равномерно.
сирената се опушиха. Първото, което ще направя е да ги забърша от всички страни с навлажнена кухненска хартия, след което може да ги направите по два начина. Аз ще ги фолирам с фолио. Другият вариант е да се вакуумират с вакуумна машина. След като ги опаковам, ще ги оставя за около седмица в хладилника, за да може пушека да достигне до вътрешността на всяко едно сирене и влажността да се изравни, за да нямат суха коричка. Здравейте, приятели! Измина една седмица, откакто опаковах сирената и ги оставих в хладилника, и е време да ги отворя и да ви ги покажа. Ще пробвам това сирене, но съм сигурен, че което и да избера, ще има уникален вкус. Невероятно, приятели! Страхотен вкус на опушено.